няма измислено някакво по-добро инструмент от изборите в демокрацията. Има нещо към пряката демокрация, това е референдумите, ние непрекъснато за това говорим. Икономиката, ако се вярва на статистиката, ние не можем да ни вярваме, все пак има сериозен брутен вътрешен продукт. Сега, каква е структурата, каква е отделната относителен дял на отделните структури на икономиката, селско стопанство, лека промишленост, тежка промишленост, химическа промишленост, машиностроение и така нататък. Аз не е моят домен и моята сила, но едно мога да ви кажа. И за това, което ние копирахме и трибуната на Народното събрание. Ние, ако слагаме пари в нещо, трябва да е в дейности, които имат висока принадена стойност. Възвръщаемост. Това е. Другото е преразпределение. Никой не е спечелил, някои са спечели лично преразпределение, но нещо, което да ядеш, да пиеш, да питнеш, да видиш, не се създава от услуга. Моля, само видях вестничен въпрос. Така че, пак се обръщам, моля ви, близки, роднини, приятели, приятелки и проче, необходимо е да се гласува. Аз тук вас реагирам за нас да гласувате, а вие две ми гласувате. Моля? За мен е единствения акт да бръкнеш в държавните работи е гласуване. Гласуване. Държавата смърти. Точно така. Ама това трябва да го отстояваме. Да. Значи хората са водили такива борби, нашето поколение го учило и знаеме, нали? За правото, за работа и да участват в това управление. И все пак и сега ни дава такъв хора, които българката има десетки години избирателна храна преди те. Съгласни ли сте с мен? Да. А те сега ще ни съветват какво да правим. Значи, като аз си нещо трябва да си в тия обществени взаимоотношения трябва да си кръхнем. И задължително гласуване са намери, това не се прилага. Задължително без санкции си е повече. Да, правда. Весо, кажи си въпроса. Той е много кратък, господин Голубарев. Румъния и Турция в непосредствена близост до българските териториални води добиват газ. Много ми се чуда как е възможно, точно по в нашия шелф да няма газ. Това според мен е невъзможно. И аз съм че. Да. И аз съм че. Може да го повдигнете този въпрос на по-високо ниво, политическо примерно? То, как да ви кажа, политика, той какво да направи, нали? Това са сондажи, които да са скъпи и удоволствие в тях. Да се българска да държава за един сондаж има кой? Искам да ви да кажа, добре, намира си газ. Чакавам да се намира за вас. Това не значи автоматично, че... Знаете ли колко, ако намерим газа, колко ще ползваме ние, колко този, който го е намерил? Защото това е скъпо удоволствие, да прави сондажите. Наистина е много скъпо нещо. Да го разработиш в морето, говоря не за сушата, в морето и то Черно море. Черно море е едно от дълбоките морета. Това не е Балтийско, което е 30 метра му е средната дълбочина. На Черно море средната е 1300. Този скъп процес, който почне да го разработва, да кажем, България ще ползва газ от това нещо. Знаете ли колко процента ще ползваме? Между 5 и 10%. Другото ще отиде за концесионера, който ще си плаща там вече другите неща. Нещо подобно. Нещо подобно с лошо. Това ще ви кажа. Това не е лошо. Не, аз не говоря за лошо и така, но помислете друго. Ние нямаме технологията да го добиваме. Трябва да ползваме други. Наистина нямаме. Това е скъпа.
То безплатно яд няма. Естествено. Ако е по-економически изгодно да го внесем и да направим. Въпрос... Ако да си е наше. От кой да го внесем? Ще дам пример с Венецуела. Тя е най-голямата страна на нефт, а там е най-скъпото и да не е. Не, разберете правилно. Не, това няма добавена стойност. Добиваме нали? И какво правим от него? Нещо, което ми продаде. Добиваме и продаваме не най-доброто.